Чай да обясним сега, Сашо. Точно. Чакай, сега идея ти му рейд. Значи, Сашо, слушай сега. Трябва да стикаш малко с мишката. С дясно копче на мишката махаш финира. И не го дръж, защото ще се изхъби и загадиш. Чуваш ли? Аре, аз го пускам. Знаеш как лак има? С шифта бягаш. Лак. Чакай бе, Турчин, къде тръгна бе? Ами какво е турчин? Християне, трябва да таком ти. Какво трябва? Трябва да си намаля графиката. Сериозно ли е? Сега влизам пак. А пея трябва лефтим. Да. Аре, не, аз нямам този път, защото Сашо е нов. Искам то за 30 дни го. И аз. Ей, Сашо, без като стресли първия път, човек няма да квитваш, играеш. Да. Всички почнахме да играем след това. И какво правим? То трябва да изплаш ли нищо? Шиш. Ще виж, ще виж. Аре, по-бързо Трябва- бе. Виж сега, като трябва да събереш едни бележки. Като събереш една бележка, този кавал се спамва. И преследва някой, нали, докато не съберем с бележките. И се наплаши. Но да. Пък ако се появи точно пред тебе, умраш. Какво? Ако се появи точно пред тебе, умраш. Умирам. Мреш като животно, като турчин. Умирам. О, харе, по-бързо. 2-4 сме. 2-4 сме, моето момче. Значи трябва да конектна. Аз съм вътре. Да, стартвай. Start session. You are all dead. Dead end. Кей, Сашо е? Окей. Сашо следва на назад, знаеш. Чай мишката ми е много бързе. Знам, не може, ще свикнеш спокойно. Да, спокойно, чисто. Аре, следва мене. Чай не мога ли някак си да я оправя? О, човек, много Бързо е бързе. много страшно, знаеш. След мене, Хрисила след мене. Чакай, де бягате, Сашо е нов. Добре, не я бягам. Сашо, идваш ли? Да. О, чулаги. Искаш ли да го пява, я го троним. Аре, Сашо, сега обикаляш търс бележки. да. Майко Мале, ти- то с кавала сега го видях, не знам дали не се програма, видях от Шимон ти учи. Аха. Аре, първата бележка е Сашо, сега спам на те. Ти иска ранга и 2-3 пъти си. така. Значи сега мене няма преследва, ваш ще преследва моите. Не е вярно, защото си бележката те виж преследва. Не, който вземе бележката, другия преследва. Да, така е. Ето ти казах. Общо, ти какво се включваш тук, като О, не играеш, shit. бе? Аре, махай се, Живко, снимам клип. Ой, турчин. Аз си беше от театъра, ама. О, този път ще ма стресна. После ще ми кажеш, Християн, как е рейдж квитнал. Чек, сега не мога Ще видиш писам. филтър. Пожелавам ви всички да рейдж квитните турци, ай чао. Айде, Мамка, ти сега. бях ли Аре, бе? да идеш пак, свиня гадна. Аре, аз намерих втората бележка, ви къде не са бавите. На люките. Аз съм зад тебе, бе, тапак. Зад мене ли са идиот? Взели бележките от той, бе. От люките, да, и от... О, аз съм в гробищата. Аре, ето от колко люките. трябва да се върти, оня пера, ще ме стресна. Сашо, я погледни дали е зад тебе, бе. Че още се. Очите малко ги виждаш и за тебе. Да. Къде да ги мале, виждам? ето и какво. Върни се и той ще е за тебе, сигурно, ако е. Човек, това... Ти какви са гробищата? Как изглежда? Еми, има някакви статуи и по средата има гробища. Аха. Добре, аз намерих тук някакви як знам, че не са такива. Глупости, намерих и бележка. О, ес не е зад мене. Аре, човек, какво са бавите? Вече взех 3 бележки. 4, Не е Слендър, Survival. Survival Beta 3. Аз също като Слендър. И кой ще стане като ги съберем? И превъртя. Побеждаваме и готово. Какво? Побеждаваме. О, как искам да стресне, Сашо! И аз. Ми 2. Сашо, ако този път нито един път не те стрес, човек, искам да играеш синглплеер. Ага. Аре, ще искаш баща само да пазя. Брат, сгасил съм лампите и съм сам.
То и аз. The time is Да, нали 7. майка? Защо Фенера го изключи от време на време, защото... как ти ли? Сега ще изключи Фенера, защото се хаби, ще свърши и после нямаш Фенер. Човек. Аре, искам да спектейтвам, Саш. Човек, не искам да играем, бе. И аз. Майка му. Стресаните е. Била гадня. Че, впичи звука, бе. А той включен не мога да го справя, излезе ми майка му гадна. Усили го тогава. Да. Аха. О, бележка. И сега стана изчакам. Мама му гадна. Да, бе, брат, сам се брат се чува. Копищания. Weekend хайт. А Живко Турчин махай се от тук, бе. Майко, брат. Той пил събрана едно бележки, май. Аз събрах 3. То? Брат, не дей да лъжиш. Аз съм 2 май. Не, 2 събрах. Аз събрах 4. Аре, някой я погледне да лезе зад него. Давай, погледнете да лезе от вас, бе. Ай, Турчин, разкарай се от тук. Аз имам дървохак. Мога да минавам между две дървета. Саша, погледни да лезате. Ето пак минах между две дървета. Погледни. Аре, бе. Аз погледнах 2 пъти. Си наред. Е, добре, не е зад мен. И зад мен не. Сашо! Саше. Айде, моите момче. Саше! Си наред. I like the way you die, boy. Саша, ай погледни, бе. Въртя се, че... Използвам си лаухака. Бъгнал съм се между Дървохака ли? Дървохак. Няма го човек, бъгнал съм се между някакви дървета. Еми ти нямаш дървохак. Излезе. Се отбъгни са. Ти не можеш да мърдаш ли? Сашо. Не, аз се мърдам, около някакви дървета бях, нямаше го. Сашо, знаеш какво? Включи си дървохака и минаваш между дървета. Но де да го включа? Еми не знам. Аз си го изтеглих от интернет, много готово. Какво ще то съвен? Представя... Била на кулите зелия, бе. Да, отдавна. Аз първо там... Айде обаче да се срещнем. О, брат, Аз не сега знам бях на пътя. колите. Бе, турци. Идва, бе, турчин. Човек, Айде, това искам аз тресни. Ей, турчалак. Виж, Сашо, виж сега. Вау! Сашо, отиде някакво открито място и погледни нагоре. Трябва има Е, едни това чипки. сме убил, е. Глита, бе. Сериозно те уби, бе. Гледам някакъв дете между дърветата. Глита, е, сериозно е. Да, човек излезе ми изревал някъде така. Страх. Раскаш ли? Излизал. О, майко. Давайте този. Оцелявайте, турци, оцелявайте! Майка ти вказа да е болен турчин. Ще бъдам пълен турчин. С мустак, мазен. Опи, айде да ни играем. Играй, няма да играем. Аре бе, Християне. О, не е зад мене ящо бе. Аз ти го ям. Ти сам си го яш. Брат, трябва да гледаш клипа и ще го качам. Махай се бе, славяне. Живко, кой пак те е? О, този тук, Майкъл. Живко, кой пак те е бе, брат? Ало? Тя не го път. Ще се живе. Не, аз съм рях. Зад мене! Ой, не искам да е зад мене. Еми, зад кой да бъде Християнчо? Ой, басната, аз съм. Ако излезеш утре, ще пребия на Даскал. Утре си бе Даскал. Точно за това.
Ой, Иван, ти да играеш като не можеш. Пио, не ме интересува, знам. Идиотно. Майга, педераса. Добре, клипа свърши. Тук един педерас лев, на другите двама умряха и... Такъв е живота.